Сертификати за имунизираните срещу COVID-19. Първите ваксини вече в България. Факт е вече, ваксината е в България. Има 120 000 дози, които са за 60 000. Желащи да се вакцинират и ще започне 2-3 дена, след като Европейската комисия по лекарствата разреши. В Австрия търговците на дребно отново започват работа с клиенти. В Прага протестират срещу COVID-мерките на правителството. Какви са щетите от лошото време в Европа? У нас синоптиците предупреждават за жълт код за валежи и силен вятър. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Парламентарните избори трябва да бъдат проведени в срок. Категоричен е президентът Румен Радев и посочи, че 28 март 2021 е подходящата дата. Държавният глава коментира актуални теми пред журналисти, след като поднесе цветя пред паметника на Никола Вапцаров по повод 111-та годишнина от рождението на поет-антифашист. Всички държавни органи, изборна администрация, изпълнителна и законодателна власт трябва да създадат необходимите условия за честно провеждане на предстоящия вод, призова президентът Радев. Изборите трябва да бъдат проведени в срок, с доставени и лицензирани машини, както е по закон, и с всички мерки, които да гарантират правото на всеки един българин на вод и да минимизират риска за неговото здраве. Въпросът с ваксината срещу COVID-19 има пряко отношение върху здравето и живота на българите не само за справяне с пандемията, но и за години напред, каза президентът, като се позова на мнението на водещи учени и експерти. Очаквам правителството да подходи с цялата отговорност по този въпрос. Да има компетентно и откровенно разясняване както за ползите и необходимостта от това вакциниране, така и за рисковете. Да има получени всички разрешителни от Европейската агенция по лекарствата и от Българската изпълнителна агенция по лекарствата. И много важно според мен също да бъдат гарантирани правата и на тези, които няма да се вакцинират. Държавният глава е съгласен, че първо трябва да се вакцинират хората от първите редици в борбата с вируса и най-нуждаещите се. Отговори на въпроса и кога той ще го направи. Ще се вакцинирам едва когато няма чакащи за вакцина от тази категория хора. Държавният глава коментира също идеята на ГЕРБ да има прокурор, който да може да разследва главния прокурор. Мисля, че управляващите даже вече не се свенят да демонстрират топлите си връзки с главния прокурор. Какво всъщност ни предлагат? Предлагат ни прокурорската колегия, където главният прокурор има пълната власт да посочва човека, който ще го разследва. Предлагат ни същият Висш съдебен съвет, който с огромно болшинство избра този главен прокурор, сега да избере и човека, който ще го разследва. Според президента Радев, имитацията на реформи в правосъдната система от страна на управляващите само издава тяхната цел да се бетонира статуквото. Първите ваксини срещу COVID-19 вече са в България. Това стана ясно от думите на заместник-председателя на Българския лекарски съюз. В деня започва Николай Брънзалов заяви, че поставянето им ще започне след одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Сега започва проучване сред медиците за желанието им да се вакцинират срещу коронавирус. Лекари, сестри, зъболекари, фармацевти, работещите в спешна помощ ще бъдат питани искат ли да се имунизират срещу COVID-19. Имунизацията ще започне от лечебни заведения за болнична медицинска помощ, защото тя не може, няма да бъде в мрежата все още. За това число е общо практикуващи лекари и спешна помощ. Всички ще отидем там да се вакцинираме. Ваксините вече са у нас, каза Брънзалов. Има 120 000 дози, които са за 60 000 желащи да се вакцинират и ще започне 2-3 дена, след като Европейската комисия по лекарствата разреши точно тази ваксина. Всеки имунизиран срещу COVID-19 ще получава сертификат на български и английски език. Ако разполагаш с такъв сертификат, значи ти си окей да пътуваш. Ако съм държавник, ще искам да си пазя собствения двор. И този, който не го знам какъв е и с каква болест влиза, аз ще искам да ми покаже документ за това.
Всеки желаещ ще бъде вакциниран, а преди имунизацията задължително ще бъде прегледан, обясни Бранзалов. Високо става процентът на новозаразени с коронавирус в страната за денонощието. 40% са положителните, отчита единия информационен портал. От направените 1424 PCR теста, 577 души са установените с COVID. Излекуваните са 1573. В болница са настанени 7000 пациенти, от тях 516 се намират в интензивни отделения. В печалната статистика са добавени още 68 души. В Бургас пристигна първият извън столицата фризер за ваксини срещу COVID-19. Той ще съхранява дозите за Югоизточния район, който обхваща областите Ямбол, Сливен и Бургас. Подробностите следват от репортера ни Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте! Точно в този момент фризерът за ваксините пристигна в сградата на РЗИ Бургас и ще се съхранява в ето това помещение. Тук са от фирмата, която доставя фризера и ще бъде вкаран в ето това помещение. Повече подробности сега ще разберем от доктор Велишка Григорова от РЗИ Бургас. Здравейте! Накратко да ни кажете какъв е обема на този фризер. Фризера работи при температура от минус 40 до минус 86 градуса. Има вместимост 175500 броя ваксини, така че ще има място за съхранение на голямо количество ваксини и за осигуряване на първо време на три области. Област Бургас, Сливен и Ямбол. На каква температура ще се съхраняват ваксините? Температурата на ваксините ще бъде в указанията на производителя, точната температура, и тогава ще бъде настроен хладилното съоръжение на тази температура. Добре, благодаря ви. Ето, току-що беше разопакован фризерът. Може да го видите, но нека да чуем повече и от кмета на града Димитър Николов. Трябваше спешно да се подготви помещение, самостоятелно помещение, виждате го, то е самостоятелно, да има контролиран достъп, има контролиран, защото е във вътрешния двор зад нашата сграда, има охрана, има видеонаблюдение и то ще се обслужва това помещение и фризера от служителите на РЗИ, които са до мен. Кога ще пристигнат ваксините в Бургас, все още не е ясно. Решението е на министърът на здравеопазването. Благодарим ти за тази информация, Давид Сукнаров от Бургас, където разбрахте, вече пристигна първият извън столицата фризер за ваксини срещу COVID-19. В болницата в Благоевград вече ще може да се дарява кръв за плазма. Това стана възможно, след като бивши възпитаници на езиковата и математическата гимназия започнаха инициатива в града да има център за кръвна плазма. Ето и подробностите. Дарената кръв от хора, преболедували COVID-19, ще се транспортира до София, където ще се преработва. Днес се очаква екип от София заедно с лаборанти да пристигнат в кръвния център в Благоевград, за да предадат своя опит. Десетки хора от региона са изявили желание да станат дарители. Готов съм да помогна, ако се наложи да дам на някой кръв. Младите хора, заели се с инициативата за откриване на център за кръвна плазма, е продължил около 2-3 седмици. Те са получили подкрепа от областния управител Бисер Михайлов, от кметовете на общините в региона и от многопрофилната болница за активно лечение в града. Получихме подкрепа и от заместник министърката в Министерството на здравеопазването. И процес не много дълъг. Благодарение на вас, медиите, получихме добър отзвук. И оказа се, че отделението по трансфузионна хематология в Благоевград няма функцията на кръвен център и има доста урязани функции. Решихме да съсредоточим нашите усилия към това да помогнем това да се разреши. Доброволците ще могат да даряват кръв всеки понеделник и четвъртък от 7.30 до 12.30 часа, която после ще се транспортира до столицата, където ще се извлича плазма. Изискванията са да са здрави, да представят PCR тест, от който е видно, че от началото на вирусната инфекция са изминали поне 40 дни, да са над 50 кг и да са на възраст между 18 и 65 години, както и да не са взимали лекарствени медикаменти през последните 48 часа. В Австрия от днес търговците на дребно отново работят с клиенти. През почивните дни бяха последните приготовления, за да бъдат спазени всички изисквания. По време на карантината 90% от магазините в търговските центрове бяха затворени. Сега собствениците се надяват да наваксат с продажбите преди празниците.
А в Прага протест срещу мерките, въведени от правителството срещу разпространението на COVID-19. Много от участниците не носеха маски и не спазваха дистанция. Протестиращите се обявиха и против вакцинирането. Въпреки засиленото полицейско присъствие, демонстрацията премина мирно и без инциденти. Китай няма обявен единен план за вакцинация и по всяка вероятност местните власти сами ще решават как да подходят. Вакцинирането ще протече на три етапа в зависимост от степента на риск от заразяване. Ваксините не са задължителни, но не са и безплатни. Най-напред ще бъдат вакцинирани китайците, чиято работа ги поставя в пряка опасност да се заразят служители в болници, митници и занимаващи се с превенция на епидемията. След това ваксини ще бъдат предложени на хора от високорискови групи, като възрастни деца, хора с хронични заболявания. Едва тогава ще бъдат пуснати за обикновените хора. В нито един от случаите не се предвиждат задължителни вакцинации. Вероятно, ваксините няма да са безплатни. Китайската здравна каса вече предупреди, че не може да си позволи да покрие разходите за масова вакцинация. Въпреки това, през октомври в град близо до Шанхай започна такава пилотна програма. Ваксината там, която се предлага, е на компанията Sinopharm, тази, която в момента чака да бъде официално одобрена от китайските власти. Тя се поставя на две дози в интервал от 14 до 28 дни и струва 400 юана. Това са около 100 лева български пари. В Китай се разработват общо 13 ваксини, като 5 от тях са в последната трета фаза на изследвания. Те се провеждат в 16 страни. Очакванията са капацитетът за производство на ваксини да достигне до 1 милиард дози до година. Според специалисти, и това не само китайски, едно от големите предимства на част от китайските ваксини, които се разработват в момента, е, че за разлика, например, от тези на Pfizer и Moderna, не е нужно да бъдат съхранявани при много ниски температури, което прави транспортирането им доста по-лесно, особено в страни, които нямат капацитет да осигурят така адекватно съхранение. Китайски компании вече имат подписани договори за доставка на ваксини в Бразилия и Турция, а в Индонезия има идея да се произвеждат на място. И към новините от Румъния сега, където Социал-демократическата партия печели парламентарните избори, показват предварителните данни от паралелно преброяване. Според тях опозицията получава 29,7%, а управляващите от Национално-либералната партия 25,5% от гласовете. Тези резултати не включват гласовете на 265 000 румънци в чужбина. Въпреки преднината на социал-демократите, очакванията са либералите да се опитат да съставят правителство. Министър-председателят Людовик Орбан обяви победа на изборите и вероятно ще бъде натоварен от президента Клаус Йоханис да се опита да сформира нов кабинет. Орбан обеща да модернизира страната и да поддържа проевропейски път. Социал-демократите обаче определиха като смехотворен начина, по който правителството му отговори на пандемията. Макар че мнозина решиха да не гласуват, в бъдеще ви призовавам да смятате тези избори като изключително важни за съдбата на Румъния. Веднъж на 4 години всеки от нас има силата да определя посоката на нашата страна чрез тези, които ще я управляват. Национално-либералната партия ще даде всичко от себе си, за да представлява всички румънци, дори и тези, които не гласуваха. С този вот румънците показаха, че имат нужда от промяна. Бих искал да благодаря на всички румънци, които ни повярваха и гласуваха за Социал-демократическата партия. Бих искал да благодаря на всички, които наказаха правителството. То се подигра с нас, затваряйки училища, църкви, пазари, само за 6 месеца доведе до фалит хиляди румънски компании и остави без работа стотици хиляди. Предстои да разберем кой ще управлява в Румъния, а тези избори ще бъдат запомнени с най-ниската избирателна активност след падането на режима през 1989 година. Предупреждение за опасно време по цялото Адриатическо крайбрежие. Заради силен вятър в Хърватия бяха спрени фериботните връзки. Проливни дъждове наводниха улиците и затрудниха движението. Лошо време и в Италия, където дъждовете не спират вече 48 часа. Гражданска защита и пожарникарите са реагирали на повече от 2000 сигнала. Близо 70 семейства са евакуирани. Има затворени пътища. Местните власти са издали препоръка хората да останат вкъщи. А в Швейцария обилен снеговалеж затрудни движението по пътищата и железопътния транспорт. Има опасност от лавини.
А у нас синоптиците предупреждават за жълт код за валежи и силен вятър, но подробностите за това след малко. Обявяването на бедствено положение на територията на общините Несебър и Поморие е един от двата възможни варианта за спасяването на Южното Черноморие от водна криза. Според областния управител на Бургас, това би улеснило стартирането на процедурата за ремонтните дейности и за включването на язовирите Порой и Ахелой към системата за водоснабдяване. В сряда се очаква решение на Министерския съвет, с което управлението на двата язовира да бъде предоставено на областната управа, която пък ще предостави водните басейни за стопанисване на ВИК Бургас. Информацията ми е, че ВИК Бургас ще бъде финансирано за извършване на всички тези строително-монтажни дейности. Към настоящия момент приключват съгласуването на парцеларните планове, които са за двете трасета на тръбопроводите на териториите на община Несебър и Поморие, така че в много кратки срокове ще започне изпълнението и на тези трасета. Очаквам нашите действия да подпомогнат резерва от водни запаси на територията на Бургаска област и да изкараме едно спокойно лято, а и не само това. Спешно укрепват свлачище в Асеновград, което стигна до праговете на няколко къщи от квартала Изток. Част от пътя е разрушен и достъпът е в района е ограничен. Общината е изготвила проекта за ремонт, по който вече се работи, а Комисията по бедствия и аварии към Министерския съвет отпусна финансиране в размер на 145 000 лева. Странджа е една от най-стръмните улици в Асеновград. С времето старата подпорна стена под нея се огънала и тази пролет част от настилката се превърнала в падащи камъни. Когато бяха дъждовете, пътя се срути. Понеже отгоре идва много вода. Първата жалба за активизирало се свлачище тук, на улица Странджа в Асеновград, е била подадена в общината още през 2018 година. Сега половината от улицата е срутище. Кубици земна маса рухнали до къщата на Стефан Топуров. Легендарният щангист от близкото минало казва, че неведнъж е ставал свидетел на критични ситуации. Трудно, опасно е за преминаващи, понеже тук има училище Христо Ботев на 200 метра и почти всички ученици от квартал Изток слизат по тази улица. От няколко дни на мястото се прави нова подпорна стена с арматура, бетон и дренажна система за отвеждане на водите. Смятам, че проблема ще бъде решен генерално. А от общината правят обследване дали основите на най-близките къщи не са били подкопани от движението на земята. До момента няма констатирани отклонения в конструкцията и смятаме, че сградите няма да бъдат компрометирани. Хората очакват ремонта да спре пропадането, стигнало почти до входната врата. Доста време се притеснявахме, защото почнаха момчетата да се справят. Укрепването е планирано да приключи до края на годината. Заедно с него ще бъдат подновени канализационната система и електрическите съоръжения в района. На прага на новия зимен сезон и само ден преди студентския празник, заведенията и повечето хотели в Банско остават затворени. За първи път курортния град ще остане пуст на 8 декември. Репортерът ни Антония Сукалинска включваме сега с повече информация. Здравей! Добър ден и от Банско. Много студенти бяха избрали именно курорта, за да посрещнат празника си тук. Още от лятото бяха направени много резервации в хотелите, но ситуацията рязко се промени в края на миналия месец, когато бяха въведени по-строги мерки, а заведенията бяха затворени. Приблизително около 90% от направените резервации от студенти са отменени и така наистина се стига до момента, в който Банско за първи път ще остане пуст на празника на студентите. Вижте каква е ситуацията в следващия репортаж. Георги Думанов е собственик на хотел с 80 легла, към който има и голяма механа. Всички места били резервирани за 7 и 8 декември. За съжаление всички резервации бяха отменени преди обстановката, защото студентите идват предимно за купона, а пък след като са затворени заведенията, ние проваляме пакета, който беше като цяло. И в този хотел в центъра на Банско ситуацията е сходна. Всичко беше резервирано, октомври месец всичко се отложи. Сега и хотелиери и ресторантьори се надяват след 21 декември мерките да бъдат облекчени. С промоционални пакети и при стриктно спазване на всички мерки за безопасност в Банско се надяват за Коледа и Нова година да успеят да привлекат български туристи, както и такива от съседните балкански страни. Доста по-низки цени от миналата година ще пуснем с закуски, с обяд, даже и вечеря. Вече правим всичко възможно, за да имаме някакви гости.
Добрата новина е, че все пак има запитвания, макар и по-плахи. Кметът на Банско е категоричен, че всички мерки за безопасност в обектите в града се спазват, а контролът е стриктен. Регулярно се извършват проверки. За сега няма данни да има сериозни нарушения. През последните дни в Банско не са регистрирани нови случаи на заразени с COVID-19. Припомням, че при строги мерки за безопасност в Банско заработи и кабинковият лифт. Цените на лифта са промоционални до 19 декември. Благодарим ти. Информация на Антония Сокалинска. И към другите акценти в понеделник. Прокуратурата в Буенос Айрес отправи много сериозни обвинения към личния лекар на Диего Марадона, Леополдо Луке. Според разследващите, за легендарния аржентински футболист не са полагани нужните грижи след операцията за отстраняване на хематом в мозъка и именно това е довело до смъртта му на 25 ноември. В публикувани откази от първия доклад на прокуратурата се посочва, че пациентът не е бил под наблюдение, не е бил под постоянен медицински контрол, какъвто състоянието му е изисквало и не е взимал никакви лекарства за сърцето. Също информация за спортните акценти в студиото е Нора Шопова. Здравей! Добър ден! И от мен тази вечер България ще разбере съперниците си в квалификационните групи за класиране на световното първенство в Катар през 2022 година. Теглянето на жребията е от 19 часа българско време в Цюрих и ще бъде предавано пряко по БНТ-3. Повече подробности очаквайте в спортната емисия след минути. Благодарим, ще ги очакваме. Ние продължаваме сега с картина отвъд океана. Стопанство в щата Масачузетс вече близо от 2 десетилетия отглеждат коледни дръвчета. Хората идват от различни краища на Съединените щати, за да си изберат дръвче и да го отнесат у дома. Тази година обаче се случва нещо необикновено. Всичко е разпродадено само за ден, точно след Деня на благодарността. Американците са принудени да стоят вкъщи заради пандемията. Затова единственото обяснение е, че са решили да внесат настроение, като направят коледната украса по-рано. И в края на емисията обещано към времето в страната, в студиото е вече Владимир Ковачев. Здравей, Влади, дъждовно е днес. Да очакваме ли сняг обаче? Добър ден. Сериозна валежна обстановка предстои. Ще има и дъжд, и сняг, и силен вятър. Предупреждение за опасно силни пориви със скорост до 80 км в час е обявено днес в Източна България. Жълтият код в Югозападна България за възможни количества дъжд до около 50 литра на квадратен метър. В Северна България ще се образува нова снежна покривка. А утре с очакваното застудяване с сняг ще бъдат валежите и в Североизточна България. Подробности след малко прогноза. Благодарим, ще ги очакваме. Така се разделяме. Напомням ви, че още информации и новини ще откриете на сайта на БНТ, в мобилното приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!